Мъжете плашат се и бързо бягат през вратата и гласа повтаря ми за кой път. Онези хубавките горе-долу с мъже си лягат и са отгоре-то отдолу, а тези прелесните чак отгоре са додолу. В леглото много често те са соло. Онези хубавките горе-долу с мъже си лягат и са отгоре-то отдолу, а тези прелесните чак отгоре са додолу. В леглото много често те са соло. Лакирам си ръцете, слагам в косите цвете, а глас ми казва: хей, жени, кога ще разберете? В живота странно нещо се оказва красотата. Мъжете плашат се и бързо бягат през вратата. В живота странно нещо се оказва красотата. Мъжете плашат се и бързо бягат през вратата и гласа повтаря ми за кой ли път.